година. Че дошла е новата година. Чудни маски по лицата сложили са всички. Пеят песнички децата, умни и добрички. Пеят песнички децата, умни и добрички. Добре дошли, драги гости, и вие, малки дечица, на тържеството, посветено на един от най-светлите християнски празници – Рождество Христово. Ето какво сме приготвили за вас. Добър ден, деца! И дядо Коледа дойде завчас с подаръци за нас. Стар си, дядо, поседни и почини. В тази зима люта бяла, как ли ти тежи чувала? Вече го посрещнахме и е тук при нас. Замълчи вече. Отново е зима. Земята е скована от студ и лед. Снегът покрива пътищата. Градчета и села и само комините на каштурките ни пушат ли пушат. Тихо е. И животни и хора са се прибрали на топличко. Чудна бяла зима е. От небето падат най-красивите снежинки, а вечерта изгияват най-светлите звезди. Зима е! О, колко много деца! Добър ден, деца! Добър ден на всички! Днес цял ден вилнях, изковавах земята от студ и мраз. Натрупах снежни преспи, когато отрупвах вашето село. Реших да дъгдикта през прозорца и видях много деца. Вие защо сте се събрали тук? Стежна царица, ти не знаеш, че днес тук имаме празненство. Каним те да го видиш. Какво пък да остана, сигурно ще бъде много хубаво. Заповядай, снежна царице! Днес ще разкажем една необикновена, чудна приказка от песни, танци и стихотворения. Коледа, Коледа, вече дошла е ха-ха-ха. Виж каква хубава е донесла на мелта. Елфице миличка, много си красивичка. Миличка, миличка, много си красивичка. Знаем ние, кой родил се е сега и защо светите нашата хубава Елха. Елхице миличка, много си красивичка. Миличка, миличка, много си красивичка. Стани да си кажеш твоите думички. Да. Айде, весел. Весел, каже да Томас. Да, пияще. Тъка нас. Носи. Цял. Чал. Зувал. Мудачки. Кукни. Чачица. Русачки. Татори. Румани. Пъмни. Вакче. Гони. Почоса. Суса. И сирочи. Днес. Нададе каралъци. Браво! Глория! Айде, ставай, миличка. Дядо да пристига тихо за жената. Тази нова рождена свята, той на всеки остави нещо по дълхата. Може и да пляска. Позволявам. Гледа през стъклата, взема гледа, как снегът вали навън. Птици, клони, покриви
Обади на леко тишина. Че заспя ли аз? Ако щейната пътека, тихичко ще дойде дядо Враз. Ще откръхте лекичко вратата, ще влезе весел от кражен, да ставиш тази подарък, да остави най-красивите подарък за мен. Браво на Янко! Следващото лице. Харесва ли? Деца, ще ми позволите ли да ви кажа една гатанка, която току-що измисли? Има ледени търлички и дебел кожух, покрит с сребърни звездички от снежен пух. За игра събира смели весели деца и преспи в пазви бели хлеби да зранца. Що е Зимата! Зимата! Те са си го научили. А как какво има в кошничката? Ще ги почепиш ли децата нещо? Ма да са и послушни. Да се слушат. Да ти обещаят, че ще слушат. Те сега ги почват. Как? Ние ще ги смене да се кажем. Да, малкото отборите тук да е край. Ние. Може да мисля 200 грама наведнъж. Те ли, че не ги отворят? Те ги отворят. Пропада бе човек от 200 грама. Магии. Дай го да си, знаеш как я научих да спина да. Сядам до нея, спомдам едно по едно, души едно зайче. Казах да не отпали. 3, 4. На мълчаните полета, пеяме ден и пъчета, писа наша премина, бялата патина. Зъм, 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 бялата патина. Зъм, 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 бялата патина. Бяха кончета и гриви, мята за снежени криви, пъти с преспите се вие, селото се крие. Зъм, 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 селото се крие. Зъм, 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 селото се крие. Къщички снега се буша, а комичетата пуша, сякаш баби са запрели, пухави кадери. Зъм, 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 пухави кадери. Зъм, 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 пухави кадери. Дядо Коледа ти стига с красива сутина и постана пъпъкна, думите си пресече. Паза децата и краски, ходя в този пътечен, да ги слагне по дълката, да се вестели съпна. Висок. Да се хелен, аз те стъгна по света, цяла всеки час подал, да задавна по-сега. На гората сняг вали, бързо го боли. Лежи сега след Бог, нека да лежи, защото вчера както си игра, цяла се по сняг изял. Високо. Номер 3. Да се хване. Добре. От сърце. Сядай. А колко хубаво пеете! И казвате стихотворения.
аз също се сетих за едно стихотворение и ще ви го кажа после, ако ми успеете една Кой е вън, кой ще даде този час? Тук пристига дядо Мраз. Искам още щорка зърна, от сърце да го прегърна. Че си знам, той ми носи дар голям. Че си знам, той ми носи дар голям. Чук, кой е тук, кой е вече тук при нас? Сам добрия дядо Мраз. Искам още щом го зърна, от сърце да го прегърна. Че си знам, той ми носи дар голям. Че си знам, той ми носи дар голям. Ще ни го кажеш ли вече? Да. Летят от небето красиви снежинки, облечени в бяло като перушинки. Разтворили своите парашутчета бели, без страх от високото, красиви и смели. Летят, а на земята тихо заспиват, килимчета белите бавно застиват. Сумуват как децата ще играят, сякаш и видят щастливи лица. А децата снежинките много обичат, последни пътети те ще ги предотичат. Напават снежни човечета води и с брачета се връщат безкрайно доволни. Дадо Коледа ми отива, тая вечер баба. Тък на всички да не сме чувал. Дядо Коледа любим, идвай при децата и елхичка остави тука добратата. На, тука добратата. На, тука добратата. Щом елхата украси и ела с турбата и играчки остави тука по елхата. На, тука по елхата. На, тука по елхата. Нека сняг пле. Да има. Плешпи по колена, ушката ми става. Зиме кръв червене, ушката ми стават. Пускам от баира. Пускам обариляка, как новата синичка. И сустав. Как остафила, Като лястовичка. как лястовичка. Така. Видим какви приятели има по света. Тук заставите отпред. Ти не чак при мен. Ето тук да ти водите и детенци. Да бъде въртете сиво. Да си здраво, да си живо. Момче живо и игриво. Тока щяха да се гуса и във вятър се слусва. Пало! Ще намира ли? Храница? Коши. Ще намира ли хранителната машка тусица? Да си сиво. Да си здрав, да си живо. Аз трусите ще ти дам, когато те не ще оста. Нека да е лоша зима, те приятелство тук има. Понете се за ръце и се поклоните. Това са научили по две стихчета. Митко, ясно ми го да кажеш другото. Набрах какво вестица ми
стига и за децата на си дойдеш. Господа да си възгой. Браво! Нашите зики луди, качат чиничо, шакаш пепелути и щещата горичо, трябва ги пошлеща. Нашите учички, пращат и щеща топлите ръкавички. Браво на момчето! И Снежинката е научила нещо за вас. Тя май заспа там. Аз събуди съм. Чакай, стой. Виж как. Тя знае всичките песни, па ние налепя. Се стелим по земята, леки като пух. Над къщички и дворчета, край светлите прозорчета. Летим, летим и се въртим, децата веселим. Летим, летим и се въртим, децата веселим. Ставайте, дечица малки, ставайте от сън. Чакат ви игри пързалки, тичайте навън. Над къщички и дворчета, край светлите прозорчета. Летим, летим и се въртим, децата веселим. Летим, летим и се въртим, децата веселим. Галинчо. Момчиките, де рано родихме, де късно къснихме, де висок навикнем, колко задира небето, толкова здрав в тази къща. Речете дружина да бъдем. Да бъдем! Добри. Четири. Да бъдем добри! Трава изкача по полица, Христо Христо кървавица. Трава изкача по полица, Христо Христо кървавица. Стопане добрия излезни и коледари и посрещни. Стопане добрия излезни и коледари и посрещни. Сурва весела година, нашата родина, мир да има в земята, нека всички бъдем братя. Мир да има в земята, нека всички бъдем братя. В мир децата да живеят, да играят и да пеят над градинки и долини, плодородие да има. Над градинки и долини, плодородие да има. Пред да кукурикам, аз съм за